ne-ai predicat, eu știu, lișul camel praia, se zine asta pe oata, când pamete pe șipcă, o stoi pe la ție, să știi că poamcata e două în momentă, в началото на всичките стъпала и ги качва отново в стойка на ръце и по пътя се очаква да се пресрещнем някъде. Нека видим какво ще стане, пък другото ще гледат. Слагаме началото на изкачване на 900 стъпала, стойка на ръце.